Отбора на Барселона се класира за финала в турнира за Купата на краля. Състава на Луис Енрике завърши 1-1 като гост в реванша срещу Валенсия и с общ резултат 8-1 достигна до мача за трофея. Каталунците записаха 29-ти пореден мач без загуба, което е нов клубен рекорд. За първенството на Националната волейболна лига при жените Шумен 05 гостува на Бургас 2007 в събота. Треньорката Людмила Любенова си е направила изводи от първия матч и сега ще се опита да коригира грешките. Преди вчерашната тренировка Борислава Тошева почерпи съотборничките си за своя рожден ден. Либерото стана на 19 години и получи много поздравления. Въпреки серията от загуби в лагера на Шуменки, има настроение, като малките здравословни проблеми на някои момичета не са сериозни и всички се готвят за гостуването в Бургас. Треньорката Людмила Любенова каза, че се отработват различни тактически варианти, като идеята е да се неутрализират силните страни на съперника. Тази седмица сме се насочили тактически тренировки с определени отигравания, насочен сервиз в определени посещачи с цел да улесним нашата игра и да постигнем по-добър резултат от последния матч. На 28 ноември в Шумен Бургас 2007 спечели с 3-1. Гостите взеха първите два гейма, като особено драматичен беше вторият – 27-29. Третия шуменки спечелиха с 25-23, но в четвъртата част отново отстъпиха. В състава на тренерката Ваня Соколова отново големият кос беше разпределителката Диана Филипова. Заедно с другите две момичета играли за Шумен – Виктория Викторова и Лора Илиева, голям принос за успеха на тима от Морския град имаше и Даниела Иванова, която като млада надежда записа първите си мачове в елита точно в Феникс 09. Дани така стартира участието си в женско първенство. Точно по този начин нейният треньор Жоро Делчев, който е председател на клуба, я водеше за женските мачове тук. Както се казва на спортния език, да се поучупи. В Бургас има състезателки, Дида, Лора, имат такъв начален удар, че насочен, разполагат сервиз във всяка една зона, дали е къс, дали е дълъг, могат да правят, както се казва, каквото си искат в началния удар и това много им помага на мачове. Понеже имахме три основни задачи, с двете се справихме, с спирането на атаката на Лора и на Виктория, с което ми стана много по-лесно. За съжаление, третата задача, това пускане на Диана Филипова, не успяхме и оттам поне около 3 точки, 4, всеки гейм си ги правиш, тя именно от този елемент, от това нейно пускане. Сега отново ще се готвим, надявам се тактически да успеем да ги изпълним задачите. Беше теглен и жребия за групите в турнира за Купата на България по волейбол при жените. Съперници на Шумен 05 са Бургас 2007, Казанлък Волей и Столичния Левски. Отговорно състезание предстои на лекоатлетите от клуб Шумен. Те ще участват на държавния шампионат на закрито, който ще се проведе в Добрич. Треньорката господин Кажекова за подготовката и за очакванията. Тренировките сега се водят в зала Плиска и това все пак е нещо, но е далеч от реалните условия, при които ще се състезават шуменските лекоатлети в Добрич. Сега те бягат на дъжчен пот, а не на писта, което предполага, че не могат да използват и шпайковете. Импровизира се и при скока на височина, при препятствените бягания. Въпреки това, момичетата и момчетата са настроени за битка, а треньорката господин Кажекова очаква и добри резултати и класирания. От 16 до 20 февруари в град Добрич ще се проведат националните шампионати за всички възрастови групи, като започнем от момичета и момчета по 14 години, момичета и момчета по 16, юноши и девойки младша, юноши и девойки старша и мъже и жени. Спортен клуб по лека атлетика ще участва във всички възрастови групи. Колко състезатели прави това? В момента работим към клуба Аня Темелкова и господин Кажекова, заедно общо двете, някъде около 50 състезатели. Миналата година в Добрич имахте сериозни резултати. Сега сигурно искате да ги защитите, че и повече. И разбира се, да. Значи, миналата година децата бяха най-добрите по 16 години. Тази година минават в първа година младша възраст. Младша възраст е една от най-сериозните групи. Най-добрите състезатели са там и наистина ще им бъде малко трудно, но се надяваме да се приборят и да покажем това, за което сме се подготвили. На медали от кого разчиташ? Естествено, че очаквам. Аз специално мога да кажа за себе си.
Имам един многобоец, който е втора година младша възраст, Илиян Илиев, който очаквам миналата година, стана четвърти. Тази година, нали, втора младша, очаквам да вземе медал. При момичета на многобой Йоана очаквам също да вземе медал. И естествено ми се иска Трифон Илиев, който е шампион на лято на 800 на 1500, ако може да се прибори някъде за медал. Трудно се тренира в Шумен, когато става дума за лека атлетика и специално за състезания на закрито. Няма писта, да не говорим, че и зали няма. Да, наистина не е трудно, но смятам, че се подготвихме добре, положихме усилия, времето беше добро за нас, беше топло, ваканцията излезнахме навън да тренираме на стадиона. Това не се е случвало от много години, при положение, че имаше температура от 15 до 20 и над 20 градуса. Ние излезнахме на стадиона, смятам, че се подготвихме добре и очаквам добри резултати. Само децата да са здрави. И за финал нещо интересно за отношенията между две от звездите на Барселона. Луис Суарес каза за Неймар, че бразилецът не разбира испански и бил маняк на тема прически, като не давал никой да докосва косата му. На своя ред Неймар се шегувал с Суарес, като го наричал дебел. С това се разделяме. Екипа на телевизия Шумен ви желая приятна и спокойна вечер.